Такова не съм виждал до сега. Храма не работи. Или жената е отишла някъде. Не. Странна работа. Храма не работи. Днес вторник. Каква причина? Странно. Странна работа, наистина. Тук вижте какво пише. Вижте какво пише тук. Вижте какво пише. Обаче никой не ти зачита, че е храм и че няма право да идват никакви кучета тук. Въобще сме ужасни. Българите. Българите сме го обърнали на бащиния. Ние щом пред Бога не се прекланяме. И след убиец, щом сме тръгнали, какво да ви кажа. Загубен работа. Само Създателя ще направи, няма кой. Той е създал и това, и мен, и вас. Всичко е създал Той. Като са се изродили, Той ще си ги поправи. Само трябва да му се молиме. Не му се молиме, ще чака да падне къщата. Само че като падне къщата, то вече няма да има хора. Защото беса е повлякал маса, бесовски болните завличат хората, тия панасилниците ги завлича дявола и накрая тук няма да има победители. Ако Бога не се намеси, чисто природно, няма да има. Защото беса ги завлича в бездната. Той затова ги търси тия хора с Бога. Да му бъдат слуги. Ама той един път ще се обади, повече няма да е.